Както говорихме по-рано в уебсайта, сега ще видим машината, на която сме инсталирали въпросния кокпит софтуер. И това е този много хубав, съжалявам, много хубаво HP, на което това му е втория процесор, защото нещо не работи, но като цяло то е окей. Виждаме, че системата е бутнала. Може би е хубаво да спра момент. Така. Влизаме в кокпит софтуера. Сега само да се сетим коя беше машината. Тази ли е? Да, на 9090 е порта. Разпределил съм го вътрешно и сега ще се логнем. Вкарахме креденшите, само да сме сигурни, че влизаме в правилния сървър. И влизаме. Съжалявам, това е на кирилица. Момент. Сега вече успяхме да влезем като хората. И както бяхме описали по скриншотите, тук има повечето сервиси, които ни трябват. Имаме абсолютно функциониращ терминал. Сега няма да му дам sudo, защото е дълго писането на паролата. От тук можем да контролираме storage, основни неща като мрежи, подмани, виртуални машини. Навигатора тук в случая е просто един много хубав файлов браузър. И когато искаме да съберем логове от някакво събитие, можем да разглеждаме абсолютно всяка грешка, която се случва. Това не сте го видели горе, то е менует. Но ето, например, имаме грешка, защото този диск вече не съществува. Също така, какво друго можем да видим? Да видим всъщност къде е този сървър, дали е на този адрес, на който казваме или не. За това ще се опитаме да го пингнем. Какво беше сега? Точка 1. Ма защо през този адрес бе? What? 168.1. 159. Я да видим CastleOS дали работи. И CastleOS е тук, но ние ще се върнем на 9090, за да се логнем като хората. Момент. Да, този път вече влизаме през локалния адрес. Натискаме логин и се връщаме къде? На същото място. Имаме modde, имаме бъгфиксове за актуализации. Хайде на 1 гигабит си. Друго. Добре, явно това ще отнеме време. Имаме интеграция с 389 и с Beyond Corporation плагина. Имаме, я да видим сега, Nullpointer Deference, Propose Tracker и айде инсталира от мен да мине. И от тук нататък вече за най-честата употреба на подобни